Адвокат Деница Любенова всъщност е основател на правната програма на организация Действие. Вие видяхте в началото в представянето, което Венета Лимберова направи на историята на Действие. Има дългогодишен опит по дела на ЛГБТ и хора за признаване на брак, признаване на актове за раждане на деца на еднополови двойки, дела за смяна на граждански пол и други дела за защита на правата на хора от общността. Деница води поредица от дела пред Европейския съд по правата на човека и съда на Европейския съюз и е тук, надявам се, да ни разкаже за последното сред тях, което стана популярно като делото за бебе Сара. Благодаря ти, Наде. Благодаря ви, че сте тук, първо. За мен беше голяма изненада, когато днес всъщност не го бях планирала, въпреки че съм в течение с цялата програма и познавам всеки един от говорещите на тази сцена. Но за мен беше голяма изненада, че всъщност въпросът с гражданството и личните документи се повдигна толкова много пъти. И за да можем да си го представим, искам да ви попитам колко от вас в тази зала имате гражданство. Дигнете ръка. Да, около 100%. А колко от вас имат документ за самоличност, т.е. личен документ, с който можете да пътувате? Пак около 100%. Това тук, освен от другата страна записките, защото съм много old school, това тук е моя международен паспорт, с който се опитах да ги пресметна. Съм била в около 40 държави на 4 континента. Няма да ви лъжа. Това тук, зад мен, е Сара, или поне е ръчичката на Сара. Сара, надявам се, е едно щастливо дете, което расте обичано и обгрижвано. И расте заобиколено от безкрайна любов. Също така се надявам, Сара, никога да не трябва да влезе в болница, защото тя не може. Не може да влезе в болница, не може да има личен лекар, не може да и бъдат бити задължителните ваксини, които трябва да бъдат поставени на едно дете. Сара не може да отиде в ясла, не може да отиде в детска градина, в училище, последствие. Сара няма право да напусне пределите на държавата, в която е родена. И никога не е виждала своите дядовци, тъй като те са твърде възрастни, за да пътуват. Сара е заложник на една администрация, която е сляпа и глуха за съществуването на над 100 000 човека. Сара е човек, тъй като днес си говорихме и за права на детето, Сара е човек без гражданство. Само защото е родена в семейството на две жени. Нейните майки, Калина и Джейн. Калина е българска гражданка, която през 2015 година на законно основание отива да живее в Испания. През същата тази 2015 година Джейн, британска гражданка, също се мести да живее в Испания. Също живее там на законно основание. 2016 година двете се срещат, влюбват се. 2018 година сключват граждански брак в Гибралтар. 8 декември 2019 се ражда тяхната дъщеря Сара. Сара има акт за раждане, издаден от Испания, но тя не може да получи испанско гражданство, защото нито една от нейните родителки не е испански гражданин. Джейн подава документи до властите в Великобритания с искане да
бъде издаден документ за пътуване, международен паспорт, ето този същия, само че от Великобритания, на Сара. И отговорът на властите в Великобритания е не. Не, защото Джейн, майката, е родена извън територията на острова. И ако нейното дете бъде родено извън територията на острова, то няма право да получи британско гражданство, съгласно действащия към момента закон за гражданството в Великобритания. Така стигаме до лутането на едно дете в бюрокрацията и търсенето на неговия път за живот. Януари 2020 година с нас се свърза бабата на Сара. Първо майките на Сара, но главно с бабата, подадохме заявление до Столична община с искане на Сара да й бъде издаден български акт за раждане, въз основа на който тя да придобие българско гражданство. От Столична община ни поискаха документ, който да удостовери произхода на детето. Какво точно ни поискаха от Столична община? Ще се зачудите. От Столична община ни поискаха медицинската документация на коя от тези две жени, защото става ясно, че са две жени, коя от тези две жени е раждалата майка на детето. Ние отказахме тази информация, защото поради няколко причини. Първо, защото това съставлява здравна и лична информация, която не се изисква от нито един действащ закон в България към настоящия момент. Нито тогава, нито сега, нито някога ще се изисква. На второ място, защото искането, отправено към нас от Столична община, беше явно дискриминативно. Нито едно хетеросексуално семейство, идващо с новороденото си дете в България, не се изисква да докаже биологичната си връзка с това дете. И на трето място, и за мен е най-важното, беше разкрием ли биологичната майка на Сара. Ние лишаваме детето Сара от достъпа му и правото му да има двама родители. Какво искам да кажа? В момента, в който кажем, че Сара е родена от британската си майка, Сара няма да има право да получи българско гражданство. Ако кажем, че е родена от българската си майка, тя ще получи българско гражданство, ще получи български акт за раждане, в който ще бъде вписана едната и майка, българската майка. И ние ще лишим това дете или от единия му родител, или изобщо от двамата му родители. Или ще стигнем до ситуацията, в която в момента, в който това дете някога пресече границата на Република България, то ще бъде лишено от единия си родител. Без достъп до него, без право на информация на този родител за живота на това дете, без право да взима решения за него, без право да го наследява. Делото на Сара стигна до съда на Европейския съюз. До голям състав на съда на Европейския съюз. И ние спечелихме това дело. Спечелихме, може би, едно от най-емблематичните и големи дела за равнопоставеност на ЛГБТ и хората в Европа. Дело, което свързва ЛГБТ и родителите и техните деца, пресичайки границите на Европа. И съда на Европейския съюз задължи България. Извинявам се, още не сме стигнали до там. И съда на Европейския съюз задължи България тя да издаде международен паспорт на детето Сара,
за да може то, в който са вписани и двете, и родителки, за да може детето Сара безпрепятствено да преминава през границите на държавите членки на Европейския съюз. Въпреки това, 2 години и половина от рождението на Сара, тя все още е без гражданство. А ние все още водим съдебни битки, за да докажем правотата си и да докажем на българската държава, че Сара има право на живот. Защото без гражданство трудно се живее. И Сара не е единичен случай. Децата, родени в семейства на ЛГБТ и хора, в рамките на Европейския съюз са стотици хиляди. И докато в Западна Европа има някаква гаранция за техния живот, то ние в България такава гаранция нямаме. Липсва, защото за българската държава ЛГБТ и хората не съществуват. Липсва, защото българската държава по никакъв начин не гарантира връзките на ЛГБТ и хората. Ние нямаме право да се наследяваме, нямаме право да бъдем родители на децата, които са родени от нашия партньор или осиновени от нашия партньор. Ние нямаме право да получим информация за нашия партньор, когато той е в болница, нито за нашето общо дете. Нямаме право да получим отпуск при болен партньор или болно дете. Ние просто нямаме право. Защото изглежда сме втора ръка граждани. Защото за закона ние не съществуваме. Проучване на ЛГБТ организация Действие от 2018 година на над 70 нормативни акта в България сочи, че ЛГБТ и хората в България са лишени от над 300 права, само защото няма гарантиране на връзките на ЛГБТ и хората. Втора ръка граждани. А защо сме втора ръка граждани? Защото ни е страх. Страх ни е като общество. Страх ни е като законодател. Страх ни е като изпълнителна власт. Страх ни е да не загубим избирателите си. Страх ни е да не влезем в конфронтация. Страх ни е да отстояваме равнопоставеността пред закона на всички български граждани. И тук мислех да приключа своята презентация, но гледайки тази картинка, реших, че не мога да приключа със страх. Защото със страх не се приключва. Може би със страха се започва. И ще я продължа съвсем малко, както ще продължа да водя и делата на ЛГБТ и хора в България. Защото никой не може да ме убеди, че две български гражданки, сключили брак в чужбина, нямат право този брак да им бъде признат в България. Защото никой не може да ме убеди, и това, за което ви говоря, са всичкото дела. Никой не може да ме убеди, че защита от домашно насилие не може да бъде получена, само защото си в хомосексуална връзка. Никой не може да ме убеди, че транс хората в България нямат право да сменят своя граждански пол в личните си документи, въпреки че Конституционният съд им казва така. Никой не може да ме убеди, че майката на убития в Борисова градина, студент по медицина Михаил Стоянов, няма право на възмездие. Защото ширещата се омраза в България
Нападенията на явни фашистски формирования над хора, офиси и културни събития трябва да бъдат преследвани и наказвани. И докато политическа воля липсва, делата ще бъдат нашия единствен начин да се борим за по-справедлив живот и по-справедлив свят. Благодаря ви.